Драмата около избора на председател на Народното събрание всъщност намери днес своето решение и започна работата по същество на Народното събрание. Както ние обещахме многократно в предизборната кампания, Продължаваме промяната отстоя своите позиции, принципи и обещания, които даде на своите избиратели. Най-вече, че няма да подкрепим каквато и да била коалиция с ГЕРБ или ДПС. От друга страна, това, което съм много щастлив, че успя да се случи, е Продължаваме промяната, сложи един наистина нов начин на водене на разговори, както всички зрители видяха във втория работен ден на Народното събрание. Тона стана доста по-конструктивен и диалогичен. Успяхме да сближим позициите на отделните партии и ние във всяка една стъпка от този процес бяхме градивни и като видяхме, че нашият излъчен кандидат, който ние излъчихме на чисто мажоритарен принцип, с идея да дадем възможност на всички народни представители да се обединят около фигурата на най-подходящия човек за този пост, когато той не получи необходимата подкрепа, ние решихме да не го издигаме в последващите избори, за да дадем шанс на първата политическа сила да сформира мнозинство и въпреки трите гласувания за номинацията Росен Желязков, фигурата от ГЕРБ не успя да получи мнозинство. Така че в крайна сметка това, което видяхме, е формиране на едно мнозинство, което е скрепено на хартия, именно хартиената бюлетина. За съжаление, аз това, което виждам е в действията на отделните политически формации, че това мнозинство, за съжаление, не е градивно, а по-скоро деструктивно. Т.е. това мнозинство ще търси да отива към следващи избори, като преди да направи това, ще върне хартиената бюлетина. Тоест, вие очаквате да няма правителство, така ли да ви разбирам? В този момент не можем да кажем дали това мнозинство за избор на председател ще прерасне в мнозинство за избор на правителство с първия мандат. Чухме госпожа Корнелия Нинова преди малко, която съобщи, че те няма да подкрепят правителство поне с първия мандат или мандат на ДПС, така че очакваме да видим какво ще се случи от тук нататък, но това, което се видя от всички граждани, от всички избиратели, е, че въпреки служебната победа, която ГЕРБ си осигури с 600 000 гласа, в крайна сметка партията продължава да бъде в изолация и не може да сформира стабилно мнозинство.